Окей, почваме ли ги? Да. Ай сега тук. Никой не се поява, какво става? Чай, брат, ти почна ли, бе? Какво съм почнал? Не бе, човек, как ги убивам просто? Те се спалват. Ама, брат, аз не съм в игра, бе, вот. Ти лут ли си, бе? Брат, не съм в аз не ти бях в лобито. Ай, майка... Чай. Ама няма и да